Как бихте се чувствали, ако Народното събрание го избие на поезия? Сидеров понякога обича да кара с протези, главорези, бетоновози, които може би съвсем понякога питат кой те кози, братле. Телефона звъни, ще му кажа: спри, няма да говоря с теб, защото съм поет. Това вече прилича малко на хип-хоп, но пасата Аквафреш понякога е полезна за андромедите във вашето съзнание, но 10 съзвездия настрани, уиски с много жени. Това не го обичам, но хич не трябва да те е срам, за да откриеш, че Тома Марков наистина честичко лежи пиян. Това не е така порок, може би съм малко дебелокош, но не съм безок. Най-красивото няма момиче тича от тук до квадрата на мислите ми. Това ще го чуете малко по-странично, но мислете за това. Нямо, сляпо, пияно, куцо, момиче. То с господин Нинко Кирилов на Чеверме се опича. Не от Агнешко, а от Патешко. Пател, Неверленд и Телешко, мъничко. Вече ми изчезна музата, затова смятам да стана медуза. Чао!